Аз съм Мър43 и днес играем Draft Simulator. Това е пробен клип, колкото да се опитам да сложа новото интро, което покачих. Така, и капитан. Вземем легендарния пиес. Кога не съм играл? Просто сега се пише домашното и след 2 часа съм на тренировка по футбол. Направо нямам да не супер хайпът. Така тук Team of the Year Серхио. Нещо хибрид да направим. Хибрид. Да, хибрид да направим. Испанско такова. Ето вероятно. Кинга ми продайме английски. Добре, Лукако. Хибрид. Да казвам за хибрид, хибрид. Не знам това хибрид може да се развали на. Аз ви казвам, това е интро пак, този клип пак е пробен. Нормално е. Този клип пак казвам, че ще се опитам да си кача новото интро. Надявам се да не знам което надявам се, че ще ви хареса. Аз го качих на моя канал. И днес имам Vegetarian 85, а пък мане 81. И така опиваме на мястото на Kingsley Coman. What? Team of the Year, Leo Messi! Така, Даниеле Де Роси. Бек. Ще пуснем Антонино Валенсиано. Така. И започва един голям състав, така Меси идва тук, до Team of the Year Рамос. Коман идва тук, до Рафиня. И Гамейро идва на мястото на Рафиня. 2 Team of the Year карти, Меси и Рамос. То не е какви са Team of the Year карти, ами много добри Team of the Year карти. Така, повеждаме в първата минута, но Анхел Ди Мария изравнява. И сега Бастиан Швайнщайгер се раздава много сериозно, но Рабиот. Сега Давид Силва в последната секунда вкарана буквално. Добре, ще паднем ли от Вилереал? Не, защото Уейн Руни се разписва. Как ще ми вкараш последната минута? Бакумбо. Шанс за Гарет Бейл. Отново шансовете. Много искам да ми се падне Гарет Бейл и няма да спирам клипа ми, ще направя склад билдър. Берарди. Калинич, знаех, че ще ми се падне. Маркович вече в Спортинг ли играе? Истинския матч, който се игра вчера, но не се свърши така резултат. Добре, надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, абонирайте се за мен, както и за моите приятели Георги МСБГ, Митко Геймс 1-2, Крис Гейминг, Алекс Гейминг, Дани, Данел Бренов, 204 Стив, Стас 4343 и останалите, които може да ги видите в, както и за Алекс Гейминг, за JackBG и останалите, които може да ги видите в предните ми клипове.
Аз бях Маро 43 и се надявам наистина този видеоклип да ви е харесал. Довиждане до следващия път.